Кажи нещо, бе! Кажи Зеле! Кажи Зеле! Зеле кажи! Моля? Зеле! Ще снимаме? Какво да казваш? Зеле! Яй? Виж лапчетата чакай. Майко. Ама Таня правда, как ти да, снимаме новата прическа. Да, супер. Камионата, бе. Пак гледай да ми чистиш прическата, бе. Това без в кърварене. Колкаш? На дома не обичам да спусна. Леко ще опуши. Малко телефон. Отвори малко телефон. Много си интересен, не? Ай, Атка? Това колко време става, е? Чакай го снимам, не?